Така. Срещу нещо. Много е напечено! Нещото се изправя срещу Бобъл! Не знам дали те знаят английски. Да, и започваме. Лещата! Лещата прав десен на криво. Захва! Боба пада! Торнадо на северо-исток. И цунами на юго-запад. Лебренчо колко мите, мементо морни, я! Кехлибарената на лошо. Място за по време, в което се разнасят разни неща. Sometimes. Опа! Saw it. Where? Rocket. Oh, this time. От незапомнени времена. Yes. Isn't that romantic? No, it's good. Дяволците Божии сълзи. Смята ли, Аз че Бога е лещата ще победи целината? Молен сен Богу. Боже сен твой и иждителю. Няма нужда да ми се молиш, аз и без това съм невидимай тук. Господа духа посели живощанго. Да вдъхне сърце ми слово. Приличам ли на Аксел Роуз? Да. Не. Ял. И... Това се нарича пресилен плач. Преселям. Малко ще дойде около. И кой победи всъщност? Нито Боба. Нашината! Няма да го спра. Отново ли ще правим дълъг клип? Изпълнен с истини за живота. Житейски морални истини. Как да се срещаш? Записвам. Голямата коса. Да. 2 метра е дълга, ако някой не е виждал. Как да си ускъпживееш с Как да пиеш кафе, в което няма нищо? Това ни е от... Няма нищо. Как да събираш пари в... Как да имаш стикери на фейчки? Много си ми на фейчки! Как да намериш още нещо тъпо? Например, ето тази гривна. Гривната Как да имаш... тъпа? Съм казала, че е тъпо. Ти каза нещо тъпо и ми каза гривната! Абе, глупости! Направи нещо тъпо и ей така показа. Нещо друго! Тъпо чух аз. Как да имаш перце? Как да имаш крем против бръчки? Еми Как да, да имаш стара съм. Крем за бръчки? Да, стара съм. Как да имаш химикал против бръчки? Много си тъпа. И как да имаш нова, която да Ние слагаш? слушайте, че е тъпа, чао. Ти спря ли?